Към тези спомени сега ще ни върне най-добрата приятелка на певицата. Всъщност жената, която поема грижата за нейните деца, които тогава са съвсем малки. С Диана се свързахме по телефона. Тя днес се живее в Америка. Чуйте една малка част от дългия телефонен разговор, който проведохме с нея. Освен певица Румяна, беше добър и благороден човек. Любяща майка, която много страдаше, докато децата й не дойдоха при нея в София. И най-щастлива, разбира се, когато заживяха отново заедно. Нашето приятелство започна през далечната 1995 година. Започнахме да ходим всяка вечер заедно на работа в елитен ресторан в София и така с години всяка вечер. Тя остава единственият човек на земното кълбо, която знаеше и най-съкровенните ми тайни, както и аз за нея. Незаменимо приятелство и което ми липсва в момента. Тя толкова ми липсва и винаги ще е така. В днешно време не мога да намеря, а и не искам и да търся. Тя остава моята най-добра приятелка. Тя имаше изключително голямо чувство за хумор. Спомням си един път как чукаше на прозореца ми, живеех още на първия етаж. Беше снимала за едно предаване, но се я върнали от снимачната площадка, че роклята й не била достатъчно бяла. Дойде да ме пита дали имам. Аз си казах, да, имам, но съм снимала клип вече с нея. Тя вика, нищо, давай я таз. През прозореца я подадох и тя в колата се преобличала. С нея си разменяхме и дрехи, и бижута, и гримове. Бях във Варна на концерт. И двете бяхме на морето, предишната вечер преди трагедията. Впоследствие разбрах, че са решили в последния момент. Милена, нашата продуцентка от Милена Рекърдс, ми се обади. Тя ми каза тази новина, на която аз реагирах като това, че не вярвам, защото тогава, знаете, и сега жълтата преса пишеше какви ли не измишлетини. Реших да звънна на телефона на Румяна. И помня абсолютно всяка дума на човека, който отговори и изрече най-жестоките думи. Категорично ще кажа, че това е рискована, фатална маневра. Човек, който е нямал абсолютно никаква отговорност за това, че вози три живота, този на Румяна отговаря и на двете й деца. Неведнъж съм се возила с децата на задната седалка. Така че много добре знам точно за какво става въпрос и за какво шофиране и за каква безотговорност. Не искам да говоря на тази тема. Не искам, защото няма смисъл. Но искам да кажа, че за това прошка няма.